Животописни бележки. Това е името на моя дневник. Описах какво съм преживял. Мисля, че това ще остане от мен в историята. Баба Ана Минчова, майката на татко, ни разказваше често за рода ни, за женитбата си. Преселили сме се тук от ловчанските села Сопот и Калейца. Нашият род е от първите родове в Сопот. Когато потурчвали селата, моят баща избягал в Балкана заедно с домочадието и стоката. Братята ми са построили манастиря и турнаха висок каменен зид наоколо. Три чешми направиха за Сопот си. Ето от какъв род съм излязла аз. Даскали, попове, калугери. С дядови сме се взели с много обич. Той беше левен, красавец, пък дързостен, сладкодумен. Зато и го наричаха Иван Вазът. Той все пътуваше по търговия, затова всичко вкъщи е минало през моите ръце. Баща ви Минчо много ме почиташе. И майка ви Съба също. Най ми става драго от тя като запее. А и книга се научи да чете. Бачо ви Иванчо на нея прилича. Но то е за добро. Ние не сме могли, но ви да се учите, да не останете слепи. Тата и мама прекараха щастлив и благословен от Бога семейен живот. Макар да бяха несходни по характер, между тях имаше голяма хармония. Благодарение на нейната доброта. Тя никога не се сърдеше и винаги беше готова да отстъпи, само за да има сговор и любов. Баща ми беше образец за честност и добродушие. Строг към семейството си, но справедлив. Макар и мало образован, той беше ученолюбив. Грижеше се за училището в града. И, както казваше брат ми Иван, баща ни вярвал в науката така, както се вярва в Бог, без разсъждения. През лятото се хранехме или на двора, или в дългата стая. Зимно време в зимника, избата. На голямото огнище горяха дебели пънове, които представляваха хубава гледка с високите си пламъци и безбройни искри. Вкъщи имахме скривалище за оръжие, леене на куршуми и други. Дворът ни бе много голям. През него течеше бистра вода. Родителите ми имаха многобройна челяд. Първороден Иван, народният ни поет. После Никола, Киро, Ана, Георги и Михаил, Вълка, Владимир, Петърчо и Борис. Често пъти ставаше събор при Сопотския манастир. Весели с гайди, цигулки, флейти и други. Обядвахме върху ливадата. При празници палеха големи огньове на мегдана. Имаше големи дунанми, стъпани, зурни и други. Баба Ана и мама често пъти ни разказваха приказки. За кърджали, черкези. Някои приказки бяха много страшни, та чак треперехме, но ги слушахме с голямо внимание. Една нощ беше Свети Илия, се чуха викове. Бягайте, че иде сеч. 800 души в съседно Карлово се изклани от турците. И тръгнахме към Леевица всички. Минчо по същото време беше тежко болен и едва се крепеше на коня по байрите. Вървяхме всички до изгрев слънце. Небето се черви от всякъде. Отидохме. Веке запалиха и Сопот. Изгърмяха пушки срещу нас и, о Боже, наближава клането. По височината на планината се виждаха кервани от бегълци, които търсеха спасение в Северна България. Мъжете останаха да се крият в планината, а жените и децата заслизахме да се приберем. Черкези и турци ни връхлетяха да търсят мъже да ги колят. Всяка жена стиска децата и не смее да погледне нагоре. Знаехме, че турците колят по-големите момчета, да облякох в сукманче Владимир, за да го спася. Беше 9 годишен. А Сопот цял в пламъци. Слязохме в града. Турци се връщат от Балкана. Един турчин носи пърдесето на баща ми. Хубавия му бастун с дръжка от слонова кост и чантата му през рамо, в която му бяха парите и книжата. Така разбрахме, че баща ни е убит. След три денонощия скитания из улиците на горящия град,
Най-сетне се настанихме в една оцеляла малка къща в края на града. Цели 5 деня не бяхме яли нищо. През нощта, поради големите тревоги, усилия и страдания, мама пометнала. На 30 юли дойдоха 2 брички и турски стражари на коне. Натъпкаха ни 17 души, жени и деца. И заминахме за Пловдив. Тук при нас надойдоха разни кореспонденти от Европа да ни разпитват. Жените им разказаха за всички преживени ужаси. Това не се хареса на турците, та поискаха да ни върнат в Сопот. Но някои консули се възпротивили и решиха да ни пратят на заточение в Араповския манастир Света Неделя при Асеновград. Там моята добра баба Ана се помина от тифус. В родния Сопот Владимир учи до 9 годишна възраст. След освобождението завършва 3-ти клас при брат си Киро в Стара Загора, а 4-ти и 5-ти клас завършва в Пловдивската гимназия при другия си брат Иван Вазов, вече виден член на румелийското правителство. Току-що поступил в 6-ти клас на гимназията е обявено съединението. През 1886 година е вече юнкер във военното училище, а на следващата година е произведен в чин подпоручик и е на служба в Шумен в артилерийския полк. 1903 година е изпратен в Русия. Завършва стрелкова артилерийска школа в Царское село. 1904 година пътува до Германия и Франция, назначен в комисия за избор на ново, модерно артилерийско оръжие. Чичо Владимир беше висок, снажен мъж, с красиво изразително лице и светли очи. Според баща ми Георги, той най-много наподобявал на дядо Минчо Вазов. А затова, може би, неговото лице носеше отпечатък на сериозност и доверие. Всички брати и сестри много го обичаха и ценяха. Той се ожени за Мара Горанова, следвала професионална академия в Женева. Родиха им се 3 синове. Георги стана химик, Иван адвокат и Владимир военен. Имаха щастлив семейен живот. Братята и сестрите Вазови, макар и да живееха отделно, образуваха едно общо семейство. Никой не успя да ги разедини. Даже жестоките наши политически нрави, които направиха врагове, немалко бащи, деца и братя, не се отразиха никак върху отношенията на Вазови. Кирил Добрев, поет и семеен приятел. На върха на вазовския род стоеше Иван. Към него бяха обърнати погледите на всички братя, сестри, снахи и зетьове. Него всички зачитаха като идол, който няма равен на себе си. Неговият дух, висок и благороден, създаваше тази чудесна семейна привързаност, тази доброволна дисциплина, която никой никога не посмя да наруши. Те винаги се подпомагаха едни други. Почти всяка седмица у поета се събираха всички братя и сестри на тържествена вечеря.
сега трябва да покажем какво можем. Очаквана, желана и най-обединяваща нацията ни война. Обявяването на войната с Турция е посрещнато от населението с небивал ентусиазъм. Не само подлежащите на мобилизация, но и хиляди доброволци от страната и чужбина потеглят към сборните пунктове с възторг, като на сватба, с изблик на невиждана енергия веднъж завинаги да се справят с петвековния враг и да счупят оковите на братята, останали отвъд Рила и Родопите. Владимир Вазов е един от главните дейци по подготовка на артилерията ни в навечерието на войната. При обявяването й, Вазов е началник на артилерията на 1-а Софийска пехотна дивизия. На 9 октомври в битката при село Гечкенли се завързва упорит срещен бой. Благодарение на масирания огън на артилерията, пехотата не понася големи загуби и атаката се увенчава с успех. След една седмица неговата дивизия участва и в битката при силната турска позиция Люлебургас, където Вазов майсторски ръководи артилерийските батареи. Ендрю Кох, английски военен кореспондент, пише: българската армия представлява страшна сила не само по численост, но и по забележителния си воински дух, прекрасна бойна подготовка и умело ръководство. А известният руски военен кореспондент Мамонтов добавя: артилеристите със своето трудолюбие поставиха българската артилерия на едно от първите места в Европа. Противникът отстъпва и се спира чак при Чаталджа край Цариград. Турското командване е поставено в безизходица и иска примирие. В началото на януари 1913 година започват трудни преговори в Лондон. Турската страна се съгласява да отстъпи на съюзниците всички свои територии, които се намират на запад от линията Мидия на Черно море, Енос на Бяло море. Националното обединение остава блян. И когато през 1914 година започва Първата световна война, българското държавно ръководство не бърза да се включи в нея и поддържа неутралитет. Не може да се разчита на Русия, която в Междусъюзническата война предпочита да застане зад Сърбия и Гърция. Германия и Австро-Унгария искат бързия разгром на Сърбия, което прави възможно Македония да стане част от България. През лятото на 1915 година личните предпочитания на цар Фердинанд тласкат страната във войната на страната на централните сили. Много българи са против съюза с Германия и против войната. Израз на тези чувства е призивът на 50 видни граждани от средите на интелигенцията срещу решението на правителството. На първо място сред подписалите са Иван Вазов и генерал Георги Вазов. Владимир Вазов също е за неутралитет и ненамеса. Не крие русофилските си чувства. Бои се от рисковете и авантюрите, като тези през 13-та година. Но той е войник. Дал е клетва. Откровено признава в дневника си, че искрено е вярвал в силата на германската армия, но след неуспеха и при Марна във Франция, започва да се съмнява в спечелването на войната. По този повод пише в дневника си, че е бил подозиран от царя, че може да направи преврат и че дори иска да го убие. Дори началникът генерал Драганов му иска обяснения. На 10 септември 1915 година е обявена обща мобилизация на въоръжените сили. Жребият е хвърлен. Няма повече време за разсъждаване. Изпитвам неприятното чувство, че тръгваме с Германия. Но дълг свещен на всеки български офицер сега е да даде живота си за успеха на българското оръжие. Такива са чувствата на по-голяма част от офицерството. Вазов заема новата си длъжност – командир на артилерийската бригада на 5-та Дунавска дивизия в състава на 2-ра армия. Участва в битката срещу сърбите при Гилене и в преследването на съглашенските войски към гръцката граница. Международната преса и вестник Таймс пишат: българите са отлични артилеристи и високо почтени противници, които етично съблюдават законите на войната. Вазов е в окопите при войниците, обикаля, съветва, окуражава. Живее редом с тях. Те го наричат нашият командир. Свикнах често да спя на открито, на студ, да обикалям пеша или с кончастите. Но как ли преживяват ония войници и офицери, които са съвсем на открито?
Опасностите са чести, незгодите постоянни. Война е. На 28 ноември при село Милетково е в първите редици на боя и е ранен. Господи, колко ми е тежко! Но пак се чувствам щастлив, че и аз пролях моя кръв за България. През февруари 1916 година отново е на фронта, а в края на март е назначен за командир на първа пехотна бригада от 5-та дивизия, която отбранява десния бряг на река Вардар. За първи път командва пехотна, а не артилерийска част. Проявява се като изключително взискателен офицер. Качества, които предава и на своите подчинени. Командваните от Вазов войски удържат на сръбските и руски атаки в кръвопролитните боеве при завоя на река Черна. Маларията ме изгаря, но правя ежедневните обиколки по позициите. Сега не е време за боледуване. На 1 март 1917 година е назначен за началник на 9-та плевенска дивизия и поема отбраната на Южния фронт на изток от река Вардар до Дойранското езеро. 1917 година. 3 март, село Фурка. Дойран. Новото ми местослужене. Преди Пладне се представих на командващия първа армия генерал Гешов. След Пладне приех офицерите от щаба на дивизията. Запознах се по картата с позицията и задачата на дивизията и се изкачих на наблюдателния пункт Фурка, откъдето огледах самата позиция. Подготовката за позиционната война е най-главният период и е най-важната дейност. Тя обославя победата или поражението. Един от подчинените му офицери свидетелства. Позицията при Дойран се състои от цял лабиринт от окопи в няколко паралелни линии, пресечени в някои участъци с напречни окопи и всички съединени с отделни ходове за съобщения. Като неразделна част от позицията са построени солидни бетонирани наблюдателни пунктове, жилищни помещения, куполи за картечници, оръдия, прожектори, гнезда за гранатохвъргачки, минохвъргачки, огнепръскачки. И денем и нощем, и в делник и в празник, и в студ и в горещина, и в затишие и под вражески огън, с една неподражаема упоритост се браздеше, дълпаеше, градеше. Голямото значение, което Владимир Вазов придава на инженерно-фортификационното оборудване, се дължи на неговия опит и на влиянието на брат му, генерал Георги Вазов. През лятото на 1918 година, укрепеният район на 9-та плевенска дивизия е вече от 4 позиции, разположени в дълбочина. Фронтът е повече от 100 км. А английският командващ генерал Милн е особено упорит в този участък. Това е единствената железопътна линия Скопие-София, която при пробив би донесла предимство на англичаните. На 9 април ходих на връх Дъб. Неприятелската артилерия откри огън по нашите батареи и по Чепино. На 30 април 1917 година вестник Таймс пише: от Дъб се вижда, от Дъб се обстрелва. Върхът Дъб се присмива на британската армия. Неприятелска стрелба, главно по предната дойранска позиция. Обиколка на частите. Цялата нощ стрелбата не убива. Новодошлият началник на германските войски генерал Поселт говорил, че управлението на артилерията не било добро. Казах на германски офицер, ротмистър Михаелес, че там, гдето болшинството са български войници, трябва да командват български офицери. Ние сме верни на договорите си, но не желаем да се гаврят с нас. Нашата армия има свои традиции, славни дела и затова не бива така пренебрежително и от високо да гледат на нас. След този разговор, наверно, ще ме смятат за германофоб. Но като българин, аз счетох за свой дълг да кажа моето мнение. Днес в София ще се открие изложбата на изработени доста хубави предмети от войниците от 9-та плевенска дивизия. Добри майстори. Изработени са от шрапнелни стъкани, непръснати гранати, аеропланни бомби, които не са експлодирали. Аз поощрявах работата, започнала на шега, която достави едно развлечение на войниците. С получената сума
ще се постави началото на един фонд за паметник на 9-та пехотна плевенска дивизия. Успехът бе голям. Чист приход 171 567 лева. В отпуск съм. София е пълна с голяещи хора. Не се чувства тук войната. Ако не е скъпотията и трудността за доставки на някои хранителни припаси, тук война няма. Кавалери и дами наконтени, намазани и напарфюмирани пълнят улиците. Всички са се отдали на печалби и забогатяване. Погносиха ме всичките разговори за акции и гешефти. Войната е изпитание не само за войските, но и за народите. Нашата войска се показа достойна във всяко отношение. Обаче тиловата интелигенция се показа покварена, егоистична и алчна за богатство. Пари иска тя. С какви средства ще ги спечели, малко важи за нея. Готвя се за връщане на фронта. Как е мъчно за децата ми, че пак ще се разделя с тях. В страната нямало достатъчно храна и настъпи криза в прехраната на войската. На войника даваме 800 грама хляб, което при сегашните зимни и работни условия е малко. Облеклото е негодно, обущата липсват. Някои са почти боси. Войниците на позициите са постоянно под обстрела на неприятелски огън. Казват, че жито се изнасяло контрабанда в Турция и другаде, с благосклонното съдействие на министри, депутати, железничари и митничари. Къде ще му излезе краят, не може да се предвиди. Във всеки случай жалко е, че нашите търпеливи войници ще бъдат подложени на вредни агитации от разни социалисти и дружбаши да ги деморализират. Програмата за развлеченията беше много разнообразна и сполучливо изпълнена. Поздравих гостите с новата 1918 година, а в същия миг английската артилерия ни поздрави с едно бурно огнево нападение срещу цялата ни позиция. Преди пладне дойдоха при мен художника господин Мърквичка и двама австрийски художници – принц и граф. Задържах ги за обяд. Както е известно, синът на Мърквичка бе убит през войната. Дивизионният художник, този господин страхлив и бездеятелен, не излизаше от квартирата си да доближи позициите, да направи някои скици от натура. За да го подканя да работи, аз му приготвих едно голямо ателие в училището. Хареса му се главата на някой войник с каска, вика го и го рисува. Такива глави имаше десетина. Казах на Мърквичка. Той се обърна към него. Господинта, такова удобно и обширно ателие никой художник няма в София. Неприятелски аероплани хвърлиха много бомби на позициите. Забелязва се едно отслабване на дисциплината. Резултата от агитации и подстрекателства. Анонимни писма, възвания и заплашвания. Някои от запасните офицери се чувстват на тая болшевишка дейност. Явно е, че войниците са изморени от дългата война. А и създалото се убеждение, че дори да вземем Солун, при мирните преговори, самите наши съюзници, австрийци и германци, не ще оставят Солун да бъде наш. Кой знае? Силна неприятелска стрелба по нашите батареи, но пак бяха отблъснати. Лишения, недостатъчна храна и съвсем изпокъсано облекло. А редом с нас германските войници бяха по-добре хранени и безупречно облечени. Войниците от Пускари разпространяваха лоши слухове, че семействата им гладували, че били поругавани от кметове и секретар бирници. И офицери говореха, че в градовете, особено в София, всички се втурнали в гешефти, спекули, бързо и незаконно забогатяване, злоупотребления, вършени от висши и ниши правителствени партизани, депутати, кметове, министри. А всичко това отслабва енергията на войниците, които почват да мислят, че на техен гръб и в името на България разни престъпни типове печелят пари. Много млади и здрави граждани, освободени кой знае как от фронта, свободно се движат, забавляват, търгуват, вместо да бъдат в редовете на войската.
Едни жертват живота си и понасят неизказани страдания за отечеството, а други не искат и да знаят. Каква съдба има България? Честните водачи са слабохарактерни, а ония, които са с по-твърд характер, са разбойници. Но поне разбойниците да можеха да спечелят по нещо и за България. В присъствието на престолонаследника Борис, генерал Гешов, главнокомандващия, ни каза: говори се, защото войниците били подслушвани, че на 1 септември ще напуснат позициите, че не желаят повече да воюват. Отговарям му: аз мога да ви уверя, че подобно нещо няма да стане и че дивизията ще издържи до край. Престолонаследникът запита: на какво основание е вашата увереност? Често пъти се намират позиви с подканване да се напусне позицията. Обаче аз съм заповядал, щом се намери подобен позив, той да не се укрива, а да им се прочете. Защо след толкова дадени жертви ще опозорят и себе си, и семействата си, и България? Тук е българска земя. Борбата до край с врага е техният свещен дълг. Разузнавачите донесоха, че против дивизията ще бъдат употребени и танкове. Ще ги видим и тях. Поставиха се специални оръдия за борба с танковете и се нареди да се извършват стрелби за тая цел. До генерал-майор Владимир Вазов, поверително предписание. Обръща ви се строго внимание да правите икономии и да не изразходвате много снаряди, че не трябва да стреляте много, да не повредите оръдията. Днес във Фурка пристигна министърът на търговията, Георги Данаилов, и пожела да повикат войници да им каже няколко думи. Когато те се събраха и той видя парцаливото им облекло, каза: да не би нарочно да са събрани тук тия окъсани войници. Не му се вярваше, че в такова окаяно състояние вече са почти всички. Който не е видял и чул подобна стрелба, не може да си представи ужаса, който тя всява. А под този продължителен гнет бодърстват сега хиляди български войници. Предстои решителен бой. Трябва да победим или да умрем. Друг избор няма. Неприятелска артилерийска стрелба през цялата нощ. Аероплани пускат бомби. Бяха произведени 9 газови нападения. Стрелбата силна, страховита, продължава. Сутринта в 4 часа неприятелските аероплани като хищни птици летят ниско, на 50 метра над позициите и в тила, с бомби и картечен огън, над движещите се на открито поддръжка и обоз. Боят е в пълен разгар. Нашата артилерия открива преграден огън. Започват се ред контраатаки на нашите полкове. Телефонните връзки прекъснати. Гъст черен дим е покрил всичко. Ужасно положение. Позицията ни не може така лесно да падне. Това е невъзможно. Иначе позор и катастрофа. Това не мога да преживея. Иде ми на ум да се застрелям. След продължителни и кървави боеве на нож, непрестанни бомбардировки, защитниците завладяват отново изгубените пунктове. Части от главната позиция минават многократно от едни ръце в други. Силни и упорит противник е омаломощен. Загубите му са огромни. Духът на офицерите и войниците е висок. Всички са готови да умрат на твърдините. Към 11 часа англичаните са отблъснати. Към пладне боят поутихна. Главната позиция е в наши ръце. Поздравявам всички от бригадата за доблестното отбиване на стремителната атака на многочисления противник. Имам пълна вяра, че вие и за напред със същото юначество и със същия успех ще браните поверената ви главна позиция. От пленниците, гърци и англичани, се узна, че имали заповед на 18 септември да завладеят на всяка цена Кала-Тепе. Началниците им ги уверявали, че след такава страшна, разрушителна стрелба на нашата позиция не е останал жив човек. Наши войници искаха да им вземат новите и хубави обуща, но аз категорично запретих. Най-сетне, след почти 5 часов близък бой, при който някои позиции минават отново от ръце в ръце, атаката бе отблъсната по целия фронт. Надделя българинът,
който защитаваше родната си земя. Противникът ще си спомня завинаги с ужас тази битка. Днес цяла България ще се радва и с гордост и признателност ще спомня за своите синове и герои. Дойранските защитници със спокойствие посрещнаха нощта, без да подозират каква страшна изненада ги очаква. Сутринта рано отидох при наблюдателния пункт. Неприятелската артилерия мълчеше. Едва що се показа слънцето, ето че пристигна оперативна заповед номер 102. Скъсвам плика и почвам да чета. Но каква е тази заповед? В нея се говори да се готвим за отстъпление. Струва ми се, че не съм разбрал. Трия очите си и пак чета. Ясно. Да се готвим за отстъпление. Повиках офицерите от щаба на дивизията и им прочетох заповедта. Явих се при командващия армията генерал Нерезов и го запитах защо да се готвим за отстъпление, след като така съкрушително отблъснахме англичаните. Генерал Нерезов ми обясни, че имало пробив при Добро поле, че противникът вече е при град Щип и напредва, че опасността за нашата първа армия била голяма и така нататък. Та трябвало бързо да се подготвим за оттегляне. Ами, не е ли възможно да се ограничи неприятелския пробив при Добро поле и да се спре настъплението му, като се използват свободните наши флангови армии? Той само махна с ръка и нищо не ми отговори. Новината за пробива при Добро поле и за необходимостта да напуснем позицията и да се оттеглим ме съкруши. Нещастна България. Завърнахме се във Фурка. Тук пристигат поздравителни телеграми. А в същото време мощното българско ура се носеше по позицията. Те още нищо не знаеха. Закипя трескава работа. Не е лесно да се напусне в няколко часа една позиция, на която сме живели почти 2,5 години. До 12 часа по полунощ позицията се изпразни. Всичко стана тихо и в добър ред. Но със сълзи на очи юнаците от 9-та плевенска дивизия напуснаха позицията, която тъй геройски защитаваха, гдето оставиха толкова свои паднали другари и с която ги свързваха скъпи спомени. Каква жестока съдба! Противникът беше толкова съсипан от боевете на 18 и 19 септември, че макар и да узна за нашето отстъпление, той нямаше сили и кураж да настъпи веднага. Общо и пълно разрушение. Това бе началото на края. Излишно е да описвам по-нататък тая страшна трагедия. На 30 септември узнахме за сключеното в Солун примирие. На 27 ноември в парижкото предградие Ньой министър-председателят Александър Стамболийски слага подписа си под договор, който откъсва Западна Тракия, Южна Добруджа и западните покрайнини от страната. България е лишена от редовна армия и трябва да изплати огромни репарации. Нито рана не зарасте още на снагата твоя, майко. Вече хищно късат. Късат части от сърцето твоя, майко. Плачат твоите планини, полета. Плачат паднали герои. Адски мъки те раздират клета. Те са и в гърдите мои. За боевете при Дойран бях награден с орден за храброст втора степен. На какво се дължеше катастрофата ни? Получих отговора на този въпрос след демобилизацията от полковник Ватев, началник на разузнавателната служба. Защото вие сте чели бюлетина и сте си направили съображения за действия. Обаче в щаба никой не е прочел бюлетина, а началник щаба ми рече: оставете вашия бюлетин, аз имам по-точни сведения. Нека всеки си прави заключението. Явно е, че в най-критичния момент от войната ние нямахме главно командване. Нещастна българска съдба. Наистина, настъпилата катастрофа след пробива на Добро поле затъмни блясъка на дойранската победа. България безславно капитулира.
След демобилизацията, генерал Вазов заема различни длъжности. През август 1919 година е назначен за инспектор на артилерията в Министерството на войната. Времената не бяха нормални. Предстоеше много мъчнотия за България според щатовете на Ньойския договор. На мен се падна неблагодарната задача да уволня множество добре подготвени и закалени във войните артилерийски офицери, мои бойни другари. Победителите искаха да обезглавят нашата доблестна артилерия и наложиха големи уволнения и съкращения. Дойде и моят ред. На 24 февруари 1920 година бях произведен в чин генерал-лейтенант, награден с орден за военни заслуги първа степен и уволнен от служба. Така се завърши моята 33-годишна офицерска служба. След доста години на работа във войската, най-сетне и Чичо Владимир успя да си построи дом на улица Върбица. Дълбоко обичащ музиката, той прекарваше свободното си време в слушане на чудните произведения на великите композитори. У дома си имаха хубав грамофон и много плочи. Четяха и много книги – чужда, руска и българска литература. Той често се отбиваше при майка си и брат си Иван, при сестрите си. Интересуваше се и милееше за всички от семейството. След уволнението ми бях избран за пръв председател на нововъзобновения съюз на запасните офицери в България. На този почетен пост стоях почти 10 години. Нашият съюз изигра голяма патриотична и благотворна роля, истинска опора за гражданството. След войната бяха настъпили упадък на духа, отчаяние и апатия. Дружбашите на БЗНС, земеделците, вилнееха и тероризираха гражданството, а и побеснелите комунисти готвеха своите пъклени планове. В тия трудни за България времена, запасните офицери с родолюбива дейност, позиви, сказки и други такива будеха надеждите и духа на населението. През ноември 1922 година земеделците насрочват референдум за съдене на министрите от кабинетите, управлявали страната от 1912 до 1918 година. С бели бюлетини се гласува за предаването им на съд, а с черни – за тяхното оправдаване. Аз, вече свободен гражданин, гласувах в училище Априлов, гдето подадох черна бюлетина. На излизане се зачу голям тропот от конници. Водач им бе столичния кмет Крум Попов. Те, въоръжени с сопи и дълги бичове, били общински служители и пожарникари. Е, как отиват изборите? Има ли измежду вас някоя черна душа да е гласувал с черна бюлетина? Аз гласувах с черна бюлетина. Раздаде се страшен рев. Дръжте го, той е предател! Той е полковник! Сигурно е крал от войнишкия хляб! Аз ги гледам право в очите и казах: нищо не съм крал. Там видях един стражар и му казвам: какво е това безобразие? Той мълчи и плахо гледа в земята. Събрани там граждани ме запитаха: какво става при училището? Правим свободни избори, отговорих. В България се случват много драматични събития. Превратът на 9 юни сваля дружбашите на Стамболийски от власт. После управлява народния сговор, а през 1923 година комунистите вдигат въстание. При злодейския комунистически атентат в катедралния храм Света Неделя през 1925-та аз бях зле ранен в главата, а очите ми повредени. Даде Господ да оздравях и лоши последствия нема. По това време се налага девизът на Съюза на запасните офицери «България над всичко». Те са сред най-ревностните привърженици на демократическия сговор и масово са назначавани на държавни и общински длъжности. През май 1926 бях избран за кмет на град София като привърженик на демократическия сговор. Тази отговорна длъжност заемах близо 6 години. Над 30 милиона златни лева дължи София от стари общински заеми към чужди банки.
Невъзможно е да се сключат нови, докато не се уредят старите. Поради войните, столицата бе съвършенно занемарена в благоустройствено отношение. В финансово отношение пълен хаос. Няма точни списъци за сградите, та приходите на общината не се събират редовно. Вода недостатъчна. Електрическа енергия за осветление и за трамваите също. Улиците непавирани и без бордюри. Трамваите в окаяно положение. Релси къси и изпочупени. Мотриси недостатъчни на брой и често спират. Движението на трамваите нередовно и бавно, та гражданите предпочитаха да ходят пешком. Кланницата – гнездо на мръсотии. Възобнови се издаването на столичния общински вестник, за да информираме гражданите всеки месец за свършената работа. Служещите в общината се стабилизираха със специален закон. Престана постоянната и срамна гавра с чиновниците поради партизански уволнявания и назначавания. Поставиха се хиляди метри бордюри по улиците. Много улици се павираха и канализираха. Построиха се няколко моста. Уредиха се около 15 градинки. Построиха се и няколко училища. Столичното трамвайно предприятие започва като Белгийско концесионно дружество през 1901 година. Трамваите, съвършенно запуснати, даваха дефицити. Ние ги откупихме от Белгийското дружество на износна цена. Всички релси се замениха с нови, по-дълги. Доставиха се нови мотриси с електрическо отопление. Построиха се много модерни стъклени чакални. Движението на трамваите стана напълно редовно и по-бързо. През 1928 година е построена източната гара по Дояне. На тържеството присъстваха министъра на транспорта и почти целият общински съвет, начело с кмета господин Вазов. Построиха се електрически централи. Службата по чистотата се подобри доста. За първи път се доставиха автомобилни сметосъбирачки, поливачки и метачки. Построи се голяма казарма за служещите по чистотата. Уредиха се за първи път няколко народни кухни, гдето бедните можеха да получат здрава и изобилна храна срещу нищожно плащане. Уредиха се нови сиропиталища. Увеличиха се помощите, давани на бедни софийски граждани. Столични граждани, поради върлуващата тежка икономическа и стопанска криза, голям брой наши съграждани са изложени на безработица, а семействата им на мизерия и заболяване. Столичната община отправя позив към вас да дадете вашата лепта, да по този начин, като изпълните един граждански дълг, да съдействате за облегчение от частта на страдащите. Въпросът за млякото в столицата в последните години стана доста важен и всеки по-интелигентен гражданин почна сериозно да се интересува за качеството му. За в бъдеще, всяко и месец, ще даваме списъците на такива фалшификатори млекари, за да предпазим гражданите от недоброкачественото прясно мляко. Построи се модерна кланица за около 100 милиона лева, която сега донася годишно десетки милиони левове чист приход. Уреди се и народна баня под покрива на главната минерална баня. Построи се големият водопровод Рила София с проектант инженер Иван Иванов. Италианската фирма Società Generale per Costruzione печели търга за строителството Бистрица Рила. И когато избухва стачка, намесата на кмета разрешава конфликта за 9 дни. Водопроводът се строи на 3 етапа. Открива се една година след като Вазов напуска преждевременно общината. За него дадохме стотици милиони лева. Голямото количество чиста вода увеличи значително приходите на общинската каса. Кой не се възхищава днес от нашата пожарна команда? Много от европейските столици справо ни завиждат. Пак Вазов бе, който я извади от нейното първобитно състояние. По случай деня на пожарната команда на Илинден, Вазов прави преглед на пожарникарите. Благодарение на просветените столични управници, начело с уважаемия от всички кмет господин Вазов, Софийската пожарна команда със своя енергичен командир господин Захарчук се сочи от всички за образец. Столицата расте, изгражда се и се променя. Превръща се в красив и модерен европейски град.
Затова през 1928 година, по инициатива на кмета, общината поръчва промяна в герба на града. Авторът му, Харалан Питачев, добавя две лаврови клонки, които изразяват младост, постоянство и успех. И дооформя лентата. Създаден е и почетния знак на София. Расте, но не старее. На 12 и 15 май тази година просветеното и родолюбиво гражданство на столицата заедно с целия български народ отпразнува 1000 годишнината от царуването на Симеона и 50 годишнината от освобождението на България. Столичен кмет Владимир Вазов. Цепелинът на София. Авиаторът Ди Бернарди прелетя над града. От името на населението на българската столица ставам изразител на възторга, който буди появяването на управлявания от вас въздушен кораб над града. Кметът Вазов и Общинския съвет приименуват 290 улици в София. Старите турски имена са заменени с имена на революционери, благодетели, писатели, художници, артисти. Владимир Вазов определя тази задача като високо отговорна, свързана с историята на града, както и с настроенията на живеещите на тези улици, които имат мнение, което не трябва да подминаваме. Пак с негово участие се разрешава големия спор за храма Света Неделя. На 16 август 1927 година Общинският съвет издава позволителен билет за реконструкцията на храма. Така 2 години след кървавите събития храмът Света Неделя е спасен. Открива се музей на Иван Вазов. Първият добре уреден музей у нас от този род. През октомври 28 година Столичният общински съвет реши да основе един общински музей с исторически архив, с задача да събира, проучва и да запази уния предмети от материалната и духовна култура на София, които имат или ще имат значение за нейната история. В реконструираната малко по-рано сграда на градското казино на улица Гурко номер 1 се настани Софийската градска галерия. Като столичен кмет аз бях честит да посрещна на 31 октомври 1930 година и да поднеса от името на престолния град хляб и сол на августейшите младоженци, Негово Величество цар Борис III и Нейно Величество царица Йоанна. През октомври 1928 година Владимир Вазов участва в тържествата по случай 10 годишнината от освобождението на Чехословакия от Хабсбургската империя. Поводът е икономическото изложение в Познан. Посетителите са над 4 милиона. Приет е от Томаш Масарик, първия президент на Чехословашката република. А на следващата година в Полша участва на срещата на славянските кметове от Европа. Във Варшава е приет и от председателя на парламента. Нашата делегация, начело с кмета господин Вазов, е била на особена почет. Уместно е да отбележим, че през целия свой исторически живот поляците са били неизменни приятели на българите. Тук се запознах с много кметове, политически лица, офицери от действителна служба и запасни офицери. Доближава до мен за запознаване кметът на град Краков и ми казва: аз не съм идвал в България, но я зная доста и обичам българите. Когато бях в гимназията, нашите учители не посочваха българския народ за пример на родолюбие, трудолюбие и пестеливост. И всичките полски ученици пеехме Шуми Марица. Когато се получиха известия за българските победи над турците, възторгът ни бе голям и ние се гордеехме, че сте славяни и наши братя. И тоя добър поляк издекламира 2 куплета от Шуми Марица. Опозиционният народен блок печели парламентарните избори 1931 година. Той провежда кампания за предсрочно разпускане на Общинския съвет, изгонване на представителите на демократическия сговор и на кмета Вазов от Софийската община. Нека кажа, че многобройните партии, представени в Общинския съвет, бяха източник на чести недоразумения, безпредметни спорове и бавене в работите.
Общинският съвет избираше хора неподходящи, бездеятелни. Каква полза, ако ние, началниците, изгубим вяра? В края на февруари 1932 година Вазов произнася последната си реч като кмет. Той благодари на всички политически групи за подкрепата, която са му оказвали. Завърших кметската си кариера с една придобивка. Диабет на нервна почва. През 1936 година бях гост на британския легион. Генерал Луков, министър на войната, ми каза: «Вие сте избран по искане на самите англичани». Съгласих се. Там щеше да има представители от около 12 държави. На 10 май тримата български пратеници пристигнахме на гара Виктория в Лондон. Тук, между посрещачите, бе и фелдмаршал Лорд Мил, който командваше английските войски срещу Дойра. Аз дойдох с удоволствие да ви посрещна и чувствам голямо уважение към българските войни, тъй като вие, както и англичаните, бяхте не само храбри, но и джентълмени. На 12 май се събрахме в хотел Юстън за запознаване между делегатите от всички държави. От тук трябваше да тръгнем за Лондон. Когато доближихме до влака, бе строена една почетна група от британския легион с 29 знамена и отделно други 50 души легионери. Делегатите от всички държави минахме покрай легионерите, които отдаваха чест с навеждане на знамената. Генерал Хамилтън, който ме придружаваше, извика високо: «Гледайте, това е генерал Вазов, който беше наш противник на Солунския фронт, а сега е наш много добър приятел». На 1 юни в град Бъкстън, когато дойде моят ред да поздравя конгреса, председателят майор Годли каза: «Ще дам думата на българския генерал Вазов. Той е от малкото чужди генерали, чието име фигурира в официалната ни история». И при много други случаи бях предмет на голямо внимание и почет. Защо? За моята скромна личност ли? Не. В мое лице англичаните отдаваха заслужена почет към 9-та пехотна плевенска дивизия. Мисля, че това ще остане от мен в историята.